Здравейте! Намираме се в Мездра. На гости сме на нашия приятел Цветан Йорданов от фирма Озирис, който тази година произвежда както традиционно краставици и домати отново. Спрял се на нашия нов хибрид Виго, който от миналата година е на българския пазар. И както всички знаят, този хибрид притежава висока устойчивост на зелена английска мозайка и когато тази устойчивост е необходима, може би това е най-добрият избор в момента на българския пазар. CGMMV, което вече споменах като висока устойчивост при хибридът Виго, представлява зелена или другояче наречена английска мозайка по краставиците, която още в началните фази от растенията, ако те не притежават устойчивост на вируса, започва едно скъсяване на междувъзлията, сгършват се връхните листа и след това растежът спира и няма плододаване. На практика най-добрият начин за борба с зелената английска мозайка е да се избират хибриди, които притежават висока устойчивост срещу този вирус, тъй като всички видове химични и биологични средства нямат достатъчно висока ефективност, за да запазят високи нива на реколтиране. Най-подходяща за засаждане от началото на февруари месец, понеже зимните месеци през декември и януари осветеността не е достатъчна за този хибрид. През цялото лято се справя великолепно поради своя буен вегетативен растеж и мощна коренова система и мощна транспирация, което му помага да се самоохлажда самото растение и да задържа по-голям брой плодове, които са прави, тъмнозелени, оребрени, с отлично качество и плътност. Хибридът Виго притежава малка шийка и размерът е с дължина около 32-3 см. Плътността я споменаваме, тъй като всеки един плод има по-висока тежест спрямо от други хибриди и това допринася за по-високия добив, поради високия брой плодове, които се реколтират през сезона.